Здравейте, приятели! Днес на 5 юни 2024 реших да посетя гората, която е над нашето село. Тук е около 500 метра, не е валяло доста време. И като цяло отидах да бера малко горски ягоди. Няма и толкова много плодове. И просто реших да обиколя набързо местата. И тук на една шарена сянка виждаме ето тази гъбка, която ми прилича. Може би на бронзаче. Тук има много комари. Ама така искам така по-долу. Да видим. Да. Хубава гъбка. Изненадвам се, че я намирам, но явно тук просто на сянката. Я намирам. И така, сега ще погледна на други места да видим, преди да са ма изяли комарите. За много малко време успяха доста комари да ме нападнат и да ме щом са като един голям кръводелител. Тук обаче на едно място, на което намирам, виждам на една така сянка под едно старо дъбово дърво. Една, най-вероятно, я да видим, дъбова манталка, която обаче за жалост преминава. Я да видим. Да. Не, че е била хубава преди няколко дена. Ще оставя да пуска спор, да пододава, тъй като усещам, че пънчето вече е изядено. Иначе се изненадвам, че въобще е пораснало, но тази мантарка е на поне 3-4 дена. Нека да си пуска спор и ще го гледам. Едно да намеря други. Съжалявам за високото слънце, но просто в момента погледнете какво голямо плодно тяло. На гъбата бука е изключително голямо. Само секунда. Еха. Е хубаво да покрием мисля, после да огледам. Искам да ви я покажа. Погледнете. Вижте колко ми е голяма ръката. Изключително голяма гъба булка. Желавам отново за високото слънце. Този поход започва да става успешен от поход за ягоди. Отново стана поход за гъби. Има много цъфнали билки. Сега е момента да ви кажа, ако имате желание да дадете палеца нагоре. Да избутая малко това видео нагоре в алгоритъма. И може да разгледате другите ми видеоклипове. Вижте как. Тази гъба има голям потенциал. И тук на една така сенчеста, тъй като тия дни определено не е валяло, интересно ми е, че въобще намирам гъби, но все пак сме юни месец. Това е баш месец, в който така е по-така гъбарски. Сега ще разгледам и други места. Този път отново влязах в сянката. Както казах, много е топло, обаче за жалост в сянката има много комари. И въпреки, че се напръсках, използвах спрей за комари. Тук лично не съм намирал гъби и случайно реших да мина просто да вляза. Даже първо видях погледници, сега ще видим тази. Не, вижте как има червеничко. Най-вероятно и тази, да. Не съм напълно сигурен за вида манатарка, но не е нито дъбова, нито бронзак и няма да ги бера. Тук в сянката има интересни гъби. Ще приключвам този малък поход. Направих около 1 час на бърза обиколка. Няма толкова много диви горски ягоди. Намерих една мантарка булка и още една, но тя беше вече стара. Няма да обикаля много, тъй като слънцето е много високо и е много топло. Замислям се много дали да отида на това място, което има голям висок наклон и там е северен. Дали евентуално не са това, но там ще ми отнеме 40-50 минути само да стигна, минимум. И вече там да обикалям и отиде още 2 часа. Трябва да свърша малко друга работа, тъй като това ми е хобби. И така, нещо кратко от мен. Надявам се по някакъв начин да ви е харесало. Може да разгледате другите ми, те са доста по-развлекателни и пълни с повече гъби. Чао, чао!